Някой май започва да се интересува от изкуствен интелект. Браво! Значи си осъзнал на къде се развива бъдещето и си решил да яхнеш вълната. Повярвайте ми, няма по-подходящо време от сега. Изпуснахте времето на биткоин, изпуснахте и времето на дропшипинг. Моля ви, не дейте да изпускате и ерата на AI. Ще поемете ли с мен към пътя на успеха? Мисля, че вече е време да се захващаме с сериозната тема и да започнем да си говорим за първият метод и моя основен, както ви споменах в предното видео, ако не сте го гледали, ви препоръчвам да го гледате, за да имате основата, от който си вадя парите изцяло с изкуствен интелект. А именно създаването на контент за YouTube и TikTok. Ще ви нахвърля основата, а след това ще ви обясня какъв е самия процес. Първото нещо, което правя от началото, е да определя своята ниша. Както и споменах в предното видео, първите 10 човека, които влязат в моята Discord група, която съм оставил в описанието на канала, ще получат 18 подбрани ниши изцяло безплатно от мен. Втората стъпка е да генерирам изцяло с изкуствен интелект чрез ChatGPT снимки на канала, банер снимка, както и описание на канала. Почакай, не си го представи толкова сложно. По-скоро изглежда така. След като имам наготовите снимки, е време да започнем с създаването на самото видео. Споменавам ви, че всичко се прави с изкуствен интелект, т.е. и нашия скрипт също трябва да бъде направен по този начин. За целта разгледайте най-успелите видеоканали във вашата ниша и си харесите клип, по който искате да бъде направен и вашия собствен. Ако искате отделно видео как става самия процес, моля коментирайте под клипа. След като сте си харесали клип и изкарали скрипта, накарайте ChatGPT да напише вашия собствен, като добавите какво по-идентично искате да добавите като стойност. Ако се чуете какво точно да напишете, можете също да влезете в Discord групата и да пишете там директно. Така. Вече имаме готов скрипт, сега е време да почнем да сглобяваме час по час. Като започнем с създаването на изображенията. Нали не си помислихте, че ще ги теглим от интернет? Стига, човече, не бъди демоде, живеем в ерата на AI. Какво по-хубаво от това да създадеш собствено изображение, което да отговаря изцяло на твоите изисквания и да бъде специално и идентично? Да, ама как? Ами всъщност е доста лесно. Влизаш в търсачката на Google, пишеш Leonardo AI и започваш да създаваш свои собствени изображения. ChatGPT от своя страна може също да ти помага с скрипта, дори и за изображенията. А ако се интересуваш как става точно самия процес и какви са точните стъпки и тънкости, остави коментар под това видео. За сега нищо сложно, нали? Снимките вече са ни готови и остана да добавим малко глас на цялото нещо. Влизаме в Eleven Labs и си избираме кой ще бъде гласът на нашето видео. Тук също има някои тънкости, които трябва да не се пренебрегват. Гледайте гласа да е верифициран. Използвайте най-новият модел на генериране. Не си мислете, че моят глас е истински, защото аз също използвам Eleven Labs. Поставете вашият готов скрипт, като гледайте да не слагате повече от 2000 думи и след това го изтеглете. Браво бе! Ето, че не било толкова сложно, почти сме готови, остана да едитнем самия клип. Ако не разполагате с голям бюджет, ви препоръчвам да си изтеглите CapCut. С него можете напълно безплатно да едитвате видеята си на доста високо ниво. Поставете изображенията, които сте генерирали, както и генерирания voiceover и започнете да едитвате. Или както се казва, нека партито започне сега. Пак се отплеснах. Едитването е процес, за който ще направя отделно видео, защото там има доста тънкости, на които трябва да се отдели внимание. Направете едит там, където смятате, че е нужно и сте готови да качите вашия клип. Какво мислите, пропуснахме ни нещо? Нещо, което ще накара хората да предпочитат нашия клип пред клипа на другите. Още когато го видят, да си кажат: искам да гледам това. Точно така, thumbnail. Ако искаме нашето видео да има повече гледания, thumbnail е нещо, на което трябва да обърнем специално внимание. Пропуснем и тази стъпка, видеото ни може да има значително по-малко гледания. За да направите собствен и идентичен thumbnail, би ви препоръчал да използвате Canva. Създаваме си снимка за нашия thumbnail в Leonardo AI, след това поставяме в Canva и добавяме текста, който смятаме, че ще грабне вниманието на нашите зрители. След това добавяме визуализации и ефекти, които смятаме за подходящи и нашият thumbnail е готов. Остана само да изтеглим нашия клип с най-висока резолюция от CapCut, да добавим тагове и описание на клипа, разбира се отново генерирани чрез ChatGPT, и да го качим. Колко елементарно звучи, а колко трудности има. Коментирай под клипа на кой процес искаш да обърнем специално внимание в следващия клип. Харесай и прати този клип на приятел, с който искаш да бутате заедно. До нови срещи!